Tipo, e do tempo. Foi nem resbar que eu vos permitei. Resbir, se isto resbires. Não, mas essa massa com nem resbar. É para os couros, essa massa com nem resbar de. Que é que fala? Isto. There is a snake in the room. Yeah. I mean, tá, é isso que eu Dobrý angličanko. na anglicky. Kop to na bulgarsky. Anglicky po. Ale smysl pojem humora. Como sei smiar que a portar um bebê. Естествено, че го чух. Имам предчувствие, че тази игра ще я загубим. Възможно е, възможно е, сега ще видим. Това беше много правилно. Чао. Пак! Фернандо! Ме уби! Мамка му! Ай-яй-яй-я! Ей, те пази, че се спаднаха тук всичките! Какво? Ей, там долу обикалят. Кажу. Ето е Мария. Добре. О, мага. Помагам от тавана. Не от тавана. От тавана. Оп, идва за теб. Да, видя. Избега! А! Добре. Майка ти мръсна. Идвам. Е, то се избяга. То избяга като някаква мишка. Идвам, идвам. Тази на малко! Добре, умря. Вау, това беше... Това беше фани! Добре. Продължаваме битката. Тук има един дето горе, те е за тебе! Thank you! Ооо, помощ! Дам! Този ме гони! Вървим в крак, човек! Ооо! О, някой друг мен стреля! Да, и мен! Да посвитам, че ще ми се размине, ама не ми се размина. Начу. О, тук е двама! О, слей! А, тук е мал двама. Не ли така казах, бе? Ами аз от този шум не чух нищо! Така не мога да ги убия, двамата, мамка му. Убих я. Той сега да подвижим заедно. Мамка ти мръсна. Много хора има там наистина. Тупа, он се избяга, избяга, избяга. Остай го, не! Излезе. Там има някой. Не виждам къде обаче. Не можеш ли да сканираш, тук има някой? Не, нямам такова! Нямам кю! What? Покажи. Избегах. Видях. Някаква мога да дойде, да знаеш.
Da, da. О, фадер, какво? Тази се телепортира тука! Това имах предвид. Найс. Добре, натам. О, той падна тука! Той падна тука отвън! Отвън, отвън, отвън! Добре, се тая, убий го и... Зареждам. Добре, умря. Where is you? Умри! Зад нас. Ами зад нас, пред нас! Ма как тази просто върши с мен и след мен и ма биеше с трипл тейк. Има някой тука? Има. О, трябва да предзаредя. О, какво? Се случва? Тук съм. Има ли някой? Има! Кой стреля? Има едната пречи много. О, някой взеш ножа. О, добре, това беше бързо.